През петия, последен ден от Балканското и регионално военно първенство по ориентиране Боровец 2024, се проведоха стартовете в щафетата. При мъжете шампион стана отборът на Румъния с време от 2 часа 22 минути и 5 секунди. Всеки от тримата състезатели в отбора премина трасе от 5 км с по 14 контролни точки. Втори остана отборът на Турция с време 2 часа 32 минути и 13 секунди. На трето място с 2 часа 48 минути и 2 секунди се класира българският тим в състав Здравко Колев, Ташо Терзиев и Станимир Беломъжев. При жените България спечели щафетата. Даниела Панчева, Златина Генчева и Антония Григорова спряха хронометъра на 2 часа 50 минути и 48 секунди. Всяка от тях премина през 14 контролни точки по 3,5 км от трасе. На второ място остана отборът на Швеция с време от 3 часа 10 минути и 21 секунди. Трето място взеха представителките на Румъния с време от 4 часа 6 минути и 18 секунди. Това означаваше още един златен и един бронзов медал в сметката на България от Балканското и регионално първенство по ориентиране Боровец 2024. Така отборно България се класира на първо място при жените и на трето място при мъжете. Официалното закриване се проведе в арена Самоков в изключително тържествена обстановка с участието на Националната гвардейска част и детски танцови състави от град Самоков. Гвардейците изпълниха и части от спектаклите си Хоп-троп и Искри. Церемонията започна с парад на нациите и награждаване на призьорите, след което последва и културно-развлекателната програма. Първенството беше закрито от директора на дирекция операции и подготовка бригаден генерал Станимир Йорданов под аплодисментите на всички присъстващи. Сега чуйте и мнението за шампионата на президента на секция ориентиране в Международният съвет за военен спорт АСИЗъм, майор Хесус Мария Бернар Гомес. Майор Бернар, първо искам да благодаря за това, че приехте нашата покана и сте тук за Балкански регионален шампионат. Като президент на секция ориентиране в СИЗъм имате много опит. Бихте ли споделили вашите впечатления за това как мина шампионата? Разбира се, за мен беше много важно да съм тук. В този случай имахме страхотен шампионат, страхотни трасета, терен, както и трудни предизвикателства за състезателите. Ние сме в планинска местност. Беше труден терен за участниците и това е причината те да дадат по-дълги времена. Бихте ли дали обратна връзка за цялата организация за шампионата от българска страна? Да, тук ще бъда категоричен. Това е състезание от високо ниво. Той е като световен шампионат. Единствената разлика е, че тук са 80-90 човек, а на световен шампионат са 300-400. Теренът е прекрасен, картите, както и самите маршрути също. Това беше оценено от всички тим лидери на отборите. Също така и битовите условия бяха отлични, което потвърдиха самите състезатели. Имам още един въпрос, страничен от шампионата. Тази вечер започва Евро 2024. Какво мислите за испанския отбор и колко далеч ще стигнат? Ще успеят ли да спечелят турнира? Испания си е Испания. Ние се състезаваме винаги до финала. Аз мисля, че испанският отбор ще стигне поне до полуфинал. Мисля, че футболистите ни ще дадат всичко от себе си. Проблема е, че сме в много трудна група с Италия и Хърватия, както и отбора на Албания. Но все пак мисля, че ще стигнем до полуфинал. Благодаря много за това интервю. За военния телевизионен канал от Балканският и регионален военен шампионат по ориентиране Боровец 2024 Добрин Иванов и Борислав Василев.